Добър вечер, уважаеми зрители! Знаете не само от нашите новини, че в петък имаше голям протест срещу повишаване цената на водата. В момента вървят и много сериозни спорове на тема има ли мораториум върху вноса на лекарства, които могат да лекуват онкоболни или не. Това са две от темите, които ще коментират за вас тази вечер народните представители от партия ГЕРБ от нашия избирателен район, доктор Румен Генов и Димитър Александров. Здравейте, добре дошли! Здравейте, добре заварваме! Господин Александров, вие сте член на Икономическата комисия на Българския парламент. Темата за водата е частично обсъждана и при вас, въпреки че решенията се вземат от независимия орган, Комисия за енергийно и водно регулиране. Първо, още един път за нашите зрители. За какво увеличават от КЕВР цената на водата и как гледате на тия протести, които минаха в петък, а се очаква и в заседанието на Общинския съвет четвъртък отново тази тема да бъде поставена. Очакват се и граждани да дойдат и да протестират на място. Да чуем вашата позиция. Да, благодаря ви. Относно увеличението на водата, довеждането на ВИК на вода до гражданите и до бизнеса е една услуга. Тая услуга има своята себестойност и именно тук е задачата на Комисията за енергийно и водно регулиране, виждайки плановете на отделните ВИК, да прецени тая себестойност отговаря ли на действителните нужди, заложената печалба и по този начин да одобри цената на водата. Винаги цената на всяко едно нещо за всеки един потребител би могла да бъде и по-ниска и той би искал да е такава, разбирам ги хората. Цена на тая услуга е свързана и с довеждането, за което говорим, че струва стойност, и с качеството на водата. Тук хората са прави, като казват, че виждате ли, ние в Шумен имаме една услуга, тя действително струва еди колко, защото енергията за довеждане струва такива пари, но в края на краища ние получаваме качество, което всички искаме. И тук добре искам да свържа двата процеса. Едното, одобряването на плана на ВИК и цената на водата, защото същите хора, които протестират и които искат цената да има определено качество, те възразяват срещу плановете и одобряването от КЕВР на този план и на тая цена, което обаче пък е пряко свързано с финансирането, външно финансиране на двата много важни за Шумен проекта. Единият е за довеждащия водопровод, а другият е за пречиствателната станция. Защото ние нямаме ли такъв одобрен план, няма да имаме и изграждането на тези съоръжения, което струва колко милиона съвсем точно не се знае, но доста средства, които средства, ако ние трябва да ги прекараме, защото начините за финансиране са два. Единият през европейски проекти, което е последната стъпка, която може да се направи, последния влак, както се казва на жаргон, а другото е през цената на водата. Представете си 100 милиона лева да разпредим през цената на водата. Дори да сложим и 5% рентабилност за 20 години да се изплати. Това разпределено на кубиците вода, която ще консумираме, ще е една огромна сума. Затова хората трябва добре да разберат, че много важна стъпка беше извършена с одобряването на тези планове. Това ще позволи външното финансиране на довеждащия водопровод и пречиствателната станция, откъдето вече правилната критика за качество на водата, че тя е с такива показатели, че не става за питейна, въпреки че тук от ВИК казват не е така, но общественото мнение накланя на страна да се каже, че водата с нея е достатъчно качество. И след изграждането на тази пречиствателна станция, то вече ще има това качество. Всичко си има две страни. Едното е, че има критики, които може би пък и да се правят в някаква степен, че казват, чакайте, не може ли малко да снижим разходите на ВИК оператора? Може да е така. И там да се търсят някакви резерви, но като цяло тая услуга струва пари и тя не може да бъде на 1 лев. Значи 1 лев ще изпадне в ситуация, както в едни минали времена. Няма ли пазарен механизъм, няма ли пазарна определена цена, просто токата става дефицит. Те след като е така цената на водата, просто ВИК няма може да си изпълнява своите задачи, тя не може да ги финансира, самото дружество ще фалира. Така че трябва да им намерим една златна среда, но още веднъж подчертавам, много е важно наистина и на гражданите да им предоставим качествената вода, която те заслужават, което пък може да стане единствено само с изграждане на пречиствателна станция. Защото през години се дадаха много пари за изходящите води, но за знаете, през годините, не знам дали на масовата общественост е ясна, европейски пари се даваха единствено за пречиствателната станция за отпадни води. И сега това е последния шанс, който ние трябва да се включим и да свършим тези две важни задачи за довеждащия водопровод и за пречиствателната станция. Относно протестите, аз искам само да напомня на хората, че когато беше предното увеличение на водата, което беше много пъти по-голямо от сегашните 10 стотинки,
такива реакции нямаше, което малко така подсказва, че тук има една така тънко вкарана политическа нишка в тези протести. Сега в края на края това си е право на опозицията. Въпросът е хората да преценят какво се случва и как се случва и защо по този начин. Защото една институция като областна администрация по никакъв начин не може по този начин да бъде атакувана. Има си ред, всеки може да бъде изслушен, да бъде чут, на никого не е отказано. Това, че в момента го няма областния управител, просто той е бил командировка, това не е режисирано. Но всеки преценява, това си е право на политическите партии, стига да се спазва законността в случая, което в този ден до голяма степен е било пренебрегнато. Не може така всеки да си позволи да си влиза, да сега дали е блъскало по вратите или не, не знам, то си има снимки, ще го кажат хората, но не е редно да бъде така. Тук още един въпрос искам да ви помоля да изясните за нашите зрители. Омбудсман националния госпожа Майя Манолова твърди, че е възможно КЕВР да ревизира решението си за повишаване цената на водата и да намали съответните цени за съответните райони. Твърди се, че и общинските съвети са в състояние да коригират решенията си за тези бизнес планове и по този начин цената да се върне на изходно положение. Дали това е възможно? Сега, на този свят всичко е възможно, няма невъзможно. Не става въпрос на аритметика. Аз точно за това преди малко споменах, че всеки медал си има две страни. Би могло и да могат да се смъкнат оперативните разходи. От други места да се търси някакви резерви, което да не води до чак нали, такова увеличение на водата. Но това от 3 лева, точното число да не казвам, да стане на 1, нали, това е абсолютен популизъм. Абсолютен популизъм. Не е възможно. Значи стане ли 1 лев, ние няма да имаме услуга. Тя няма да може да се финансира. Добре, защо се атакува само Шуменски общински съвет? След като, за да се приеме бизнес плана, трябваше на заседание на ВИК асоциацията да гласуват държавата и поне две общини, едната от които задължително Шумен, за да се съберат необходимите проценти според представителството в БСК ВИК асоциацията. Общинският съвет в Преслав с консенсус гласува за този бизнес план. В Шумен не се получи така. Мнозинството беше много крехко. Никой обаче няма претенции към Общинския съвет в Преслав. Как си го обяснявате? Ми пак в сферата на политиката стъпваме. Защото в Шумен така е по... добре за една определена политическа сила да атакува Шуменски Общински съвет, отколкото Преслав. Нямам нищо против нито Преслав Общински съвет, нито кмета на общината, но явно така са преценили. Така им е по-изгодно. Нали, коментара ще го оставя за нашите зрители. Господин Генов, нещо по темата за вода искате ли да допълните или да преминем към другата много щекотлива и много дискутирана тема за онколекарствата, за ситуацията в здравеопазването и бъдещата политика в тази област? Ами, аз относно темата за водата, точно в подкрепа на това, което каза господин Александров, искам да спомена, че заявките за спешни ремонти в ВИК системата в национален мащаб, които са депозирани в Министерството за регионално развитие, са на стойност над 400 милиона. Бюджета е предвидил за такива разходи около 18 милиона, защото чисто и просто не нарочно да ги смъкне тези разходи, а защото толкова са възможни да бъдат отделени. Така че има над 320 милиона, които реално се явяват като дефицит за извършването на тези ремонти. Така че всякакъв бизнес план, който по някакъв начин регулира и прави възможно тези ремонти да се осъществят, е добре дошъл. Освен това, нека да не забравяме, че в самото министерство има предложение след нова година, то ще бъде разработено поетапно, за подпомагане на известни семейства, които имат затруднения с заплащането на такава сума и изобщо така леко в социалния смисъл да бъдат изравнени спрямо другите платци. Сега на тема онколекарства, прословутия мораториум, големите спорове в парламента. Още един път за нашите зрители. Ами това е, се оказа, една много дълга тема и аз буквално не знам откъде да почна. Затова ще почна просто като цитирам няколко неща, които каза новия здравен министър, когато застъпваше като на поста. Той просто обяви, че иска
и желае да, да продължи, т.е. да осъществи една приемственост с политиката, която заложи предходният здравен министър, професор Петров. И това наистина е в аспекта на ограничаване на и контрол на разходите в здравеопазването. Сега всички са свидетели, които малко повече се интересуват, всички са свидетели, че всяка година парите за здравеопазване са повече. По тази година, например, в бюджета на общия консолидиран бюджет на Здравната каса, както и на Здравното министерство за дейности, които са извън касата, е около 4 милиарда и 700 милиона. Те са с 400 милиона повече, отколкото за миналата година. И въпреки, че всяка година средствата са повече, винаги в определени сфери на здравеопазването остава усещането за недофинансираност. Дори то не е усещане, а реална недофинансираност има. И това единствено може да означава, че разхода и разпределението на разходите в здравеопазването не са оптимални. Констатирани са значителни източвания, ако трябва да употребя този термин, на средства от системата. Това много така ярко беше демонстрирано скоро от тази спецакция, която се проведе за и разкриха схема, която е свързана с реекспорт на лекарства, в която са замесени най-различни нива в системата на здравеопазването. Така че в никакъв случай рестриктивните мерки не означава недоверие към моите колеги лекарите или към здравните институции. Обаче въпрос е, че има много малка част, които са изключително недобросъвестни, но те реализират такива загуби, които се отразяват на цялостния бюджет. Точно в тази посока са насочени действията на новия министър. Тоест, ограничаване на изтиченията на средства извън необходимите посоки. Това може да стане актуалността, точно идва тук, на въвеждането на електронното здравеопазване. Електронното здравеопазване, аз само с две думи ще кажа какво представлява, защото всички, като се каже електронно здравеопазване, смятат, че това значи да всеки да притежава една електронна карта и с нея да ходи. Не, това е универсална идентификационна система. Т.е. имаме една обща база на всички пациенти. И когато, примерно, един пациент ходи от преглед при един лекар, отиде при преглед в друг, при друг лекар, независимо дали носителя ще е електронна карта или просто ще го погледнат на компютъра по ЕГН и така нататък, следващия лекар гледа цялата му история. Когато този пациент, като предпише лекарства, този пациент като отиде в аптеката, като му отворят по ЕГН, там виждат какво му е предписано. Цялата история от началото на заболяването до този момент. Ето по този начин е ясно къде, какво лекарство и какъв е целият цикъл при ходенето по различни сектори в здравната система на пациента. Така че това нещо наистина е така с доста трудоемко. Трябва да са ангажирани изключително много структури, за да се осъществи, но то така или иначе ще се осъществи. Другото нещо, което е да се направи адекватна здравна карта. Защото здравна карта означава плана как могат да бъдат разпределени ресурсите в здравеопазването. Защото здравната карта трябва да е на базата на това колко население в определена област живее, а не какви мощности има. Защото сега, например, в София има безкрайно много болници, където ако гледаме и разпределяме средства на базата на брой болници, там трябва да отидат сигурно 80% или да не 80%, а 60% от средствата трябва да отидат в София. Но останалите хора, които живеят извън София, те тогава как получават ресурса на здравната каса? Така че много са въпросите. А що се отнася до този мораториум, аз за това така направих такава интродукция. Точно
Мораториума, както го наричат повечето хора, а той по своята същност не е мораториум, той е една от мерките, които цели да спре такова изтичане на средства. Защото ние бяхме свидетели и с господин Александров в парламента, как най-различни известни личности идваха, дори Стефан Данаилов, който е депутат от БСП, направи едно драматично изказване, как той е бил онкоболен, как в онкологията в София е видял млади хора, недейте, отнема надеждата и така нататък. Нищо общо няма с това ограничение на Министерския съвет с онкоболните. Не знам защо толкова лесно успяха всички да яхнат тази тема и да говорят как ние сме едва ли не гробокопачи, убийци на онкоболните и така нататък. Най-малкото аз съм работил повече от 10 години в онкологичен център и мога да преценя дали това е така или не е така. Не знам за кой пореден път го обяснявам. Обяснявам го сега и пред зрителите на телевизия Шумен. Всяка година, процесът е такъв, всяка година в ИАЛ, когато получат разрешение от ИАЛ, в кандидатстване към касата влизат така наречените нови молекули за реимбурсиране, т.е. за плащане от каста. Тази година те са 17 броя. 17 броя са одобрени от комисията, а иначе са кандидатствали 34 броя. Тоест 34 молекули нови препарати, които, нали, е ясно, че това са много скъпи лекарства. Всеки един курс е изключително скъп. 34 кандидатстват да бъдат плащани от касата. Не е ясно, с тези лекарства никога никой не е бил лекуван. Те са съвършено нови. Никой, никакъв опит няма с тях. От тези 34 молекули има само 3 медикамента, които се отнасят към онкозаболявания. Като и трите медикамента са дублиращи. Тоест, до сега такива локализации на онкозаболявания, за каквито са показани тези новите лекарства, тези трите, до сега те се лекуват съвсем успешно с други лекарства, които са от по-стара генерация или, айде, да не се изразявам така, по-стара и нова генерация, просто в момента има лечение за тях. Тоест, ние по никакъв начин, ма по абсолютно никакъв, не ощетяваме който и да е онкоболен. Това е факт. Това е всичко друго. В този смисъл е интерпретация и е така нагаждане на мнението за нечие удобство. С други думи, идеята на премиера на страната господин Борисов, тези трите, за които говорите, да бъдат внасени и у нас и да бъдат плащани от здравната каса, може да се случи, ако поне в една трета от държавите в Европейския съюз те вече се прилагат, което означава, че действително става въпрос за съвършено нови лекарства, чието ефект все още не е практически изяснен. Значи, премиера в последното си изказване не е говорил точно за този тип, за тези три лекарства. Говореше за принцип. Но като ви казах, 34 молекули има за последната година кандидатстващи, искам да ви кажа, че има и още един интересен факт. В последните 6 години, за целия 6 годишен период, нови молекули в заплащане за реимбурсация от касата са 24 за последните 6 години. Тоест по 4 препарата на година. Тази година те искат да вкарат 34. Предполагаемите, не знам защо, освен това се спекулира с разхода. Всички казват, то 20 милиона, сега 30 милиона, нали, много ме е интересно някой като каже, това са смешни пари. За 27 милиона, говорят. Не виждам нищо смешно в 27 милиона, но освен всичко, това не са 27 милиона, защото това са 27 милиона, ако са тази година, като самите фирми примерно предлагат те да поемат 2/3 от цената, т.е. касата да плаща само 1/3 или половината. Различни варианти има. Тоест, следващата година, като мине една година или втората година, следващата година тези 21 милиона може да станат и 100 милиона.
Тоест, когато трябва каста да започне да плаща пълния обем на тези лекарства. Така че това също е спестяване на част от истината. Искам, освен това, да кажа много умело някак си множеството интереси на фармацевтични фирми, отчасти на опозицията, много така умело се прикрива всъщност истинския интерес. Интересът в никой случай не е на пациентите. Напротив, ако човек си зададе въпрос, защо министъра, заедно с заместник министъра и с надзорния съвет на каста са решили, добре, тези няма да ги включим тази година. Защо? Това едва ли са се събрали нарочно да си мислят как да навредим на пациентите. Напротив, те искат да съхранят ресурса на касата, което е точно в интерес на повечето пациенти. Така че аз съм изумен как са представени така нещата, че тези действия на Министерския съвет едва ли не са насочени срещу пациенти. А то е точно обратното. Това е в защита на пациентите, на техните възможности за лечение. Още две теми ще ви помоля накратко да коментирате за нашите зрители. Другият е наречен мораториум, е повече да не се разкриват частни лечебни заведения в страната. Идеята е на БСП. И другата идея на БСП е повече здравните заведения да не бъдат търговски дружества, да се промени законодателството. Как гледате на тия две теми? На първата тема също е така, тя още в съзнасянето на законопроекта породи така изумление в членовете на Здравната комисия, които сме от ГЕРБ, както и от Обединени патриоти. Защото като едната част от предложенията за ограничението за тази година, освен на новите молекули, да бъдат спряни разкриване на нови дейности, на дейности, които са финансирани от касата на места, където вече има такава дейност. Тоест, в момента, ако в град Шумен работи някаква дейност, която достатъчно добре обслужва контингента на пациентите в град Шумен, няма нужда същата дейност да се разкри от друго юридическо лице. Било то частно, било държавно, няма значение. Въпросът е, че това ще бъде спряно тази година. БСП се обявиха изключително против. Точно 10 дена по-късно те обърнаха своята позиция точно на 180 градуса, като обаче тези юридически лица имат предвид това да са частните. Никой не може да обясни, защото в такъв случай, когато държавна структура, държавно юридическо лице не може да си позволи да направи някаква инвестиция голяма за някаква специализирана техника, която е нужна за лечение, а когато дойде чужда частна компания, която може да си позволи моментната инвестиция и след това да сключи договор с каса да осъществи това лечение на тези пациенти, те по този начин този процес го забраняват. Така че аз мисля, че това е абсолютно неудачен. Освен това, не трябва винаги задължително да се прави разлика между държавните и частните. Безспорно, по конституцията са равнопоставени. Да. И накратко и за търговските дружества, после ще чуем. За търговските дружества това е толкова спорен и далеч във времето дискутиран въпрос, в който има най-различни мнения. И едните, и другите. Повечето модели в другите държави, с които ние гледаме да вземем пример от тях, не са работят по този начин, който е в България. Единствената разлика е, че в повечето държави осигурителната каса не е монопол. Нещо, което също е в плановете на Здравното министерство и изобщо на ГЕРБ като политическа сила. Но това, за да стане, е ясно, че трябва необходимо много време. Търговски дружества, наистина, въпросът е да не бъдат болниците. Въпросът е обаче какво да бъдат. Нещо, което изключително е важно и трябва да се разсъждава. Това нещо трябва да се промени. Ако ще се променя, трябва да бъде с общ консенсус, а не примерно една политическа сила да реши така да го направи, а другите да...
доведат вода от 10 кладеница, че не е така. Че не е така. Господин Александров, по тази тема нещо искате ли да допълните? За дали са търговски дружествени балансите? Ами, сега трябва да си признае, че аз нямам точно мнение. Чувал съм за и против едното и другото, но вече колко години се работи по тази система. Значи, да се излезе и всичко, дето сега с хастара навън да се обърне, наистина трябва да има някакъв консенсус, някакво решение, което обаче дава точна визия на нещата, а не да тръгнем се лутаме в една нова посока, в която пък да изгубим още време и енергия на обществото, пък и много пари. Сега, както каза и моя колега доктор Генов, на повечето места се действа по този начин. Вероятно, това е логичният ход, но аз не съм твърде компетентен. Вие в комисия не сте обсъждали подобна тема. Не, не сте обсъждали подобна тема. И сега също важна информация за нашите зрители. Толкова дълго чакания закон за спорта, на който се разчита много, за да се развие и масовия спорт, и спорта за високо спортно майсторство. Мина на първо четене, доколкото оставахме с впечатление от медиите, в почти всички комисии без една, с консенсус. Малко повече информация за този законопроект преди второто четене. Ами първото трябва да отбележим, че от 96-та година е предното издание. Толкова години, нали, се очаква. Сега някои хора си мислеха, че едва ли не този закон ще става дума само за едни средства финансови, които се изсипват от никъде върху всички спортове и цяло покриват техните нужди. Тук по-скоро се говори за една философия, с която да се опитваме да надграждаме това, което през годините сме изгубили, защото в интерес на истината, нали, нещата са доста по-различни и сме доста по-назад от това, което е било преди 30 години, да речем. Сега този закон дава някои дефиниции. Първо, определя спортни организации. Що е спортни организации, що са специални организации. През годините, сега може би за хората, които не са навътре в темата, да не е важно, но тези дефиниции са много важни, както и по-нататък спомена още на две места. Значи спортни организации се третират, това са само спортни клубове и спортни федерации. А спортни организации, това са, примерно, Български олимпийски комитет е такава организация, Национална параолимпийска организация, Национална организация за спортно-туристическа дейност и Обединени спортни клубове. Този закон също става въпрос за малко ни по-рестрикции има към лицензирането на спортни федерации. За да имаш спортна федерация с тая трактовка, която е, трябва да имаш най-малко 15 клуба за членове и те да бъдат в три административни области на Република България, което до сега го нямаш като изискване. Аз по-нататък ще спра, нали, сега първо ще кажа какво казва закона, а пък в края, нали, съответно от различни институти, различни народни представители, какво имат и против тези неща, едно от които е това, например. Това е за да бъде лицензирана, за да бъде финансирана такава спортна, защото лицензирането е едната страна, пък другата е да може да се финансира и тя да може с публични средства да бъде финансирана, трябва да бъдат най-малко 20 клубовите, които са членове на тази федерация. Другото, което се прави разграничение, че до този момент е имало един термин спорт за всички. А пък и социален туризъм. Сега, това се заменя със спортно-туристическа дейност. По този начин искаме да разграничим предмета на регулиране от туризма, защото, нали, там има вече Български туристически съюз, който пък ще бъде предмет на закона за туризма, който ще бъде третиран там, за да могат да се разграничат двете неща едно от друго. Друго много важно нещо, което третира закона, който мина на първи четене, е за собствеността и използването на спортните бази, което знаем, че за да имаме някакви видове спорти, това ние трябва материално-техническа база, върху която да стъпим. На спортни клубове и федерации ще бъдат се допуска отдаването под найем за срок от 10 до 30 години. Като тук има един момент, който също е, така ще бъде обсъждан между първо и второ четене. Така тази собственост не може да се превърша в обект на стопанска дейност и източници на доходи. И аз тук веднага ще се сметна, защото нашата федерация, като кажа нашата федерация, аз цял живот с конен спорт съм се занимавал,
именно едното предложение и питане, което в момента се обсъжда, е как спортните организации, в случая спортна федерация Конен спорт, например, наема базата на Славия в София и казват, ето ви, обекта ви ще го стопанисвате 30 години. Като няма право на стопанска дейност и източници на доходи, откъде ще дойдат доходите, с които трябва да се издържат, защото това са едни съоръжения, това са боксови, това са покрити манежи, открити манежи, за които ако на федерацията изрично през бюджета ни бъдат дадени средства, тя няма да може да финансира дейността си. Идеята е тук по някакъв начин да се вмъкне, че в името на целта, която изпълняват спортните организации и клуби, да могат да бъде осъществявана някаква стопанска дейност. В случая, примерно, за да бъда по-конкретен сега за другите спорти, вероятно по друг начин мога да се анонсира. Това е като даваш под наем боксовите, в които се отглеждат животните, като даваш под наем съоръженията, в които съхраняваш фуража си, и по този начин да набираш някакви средства, с които да финансираш идеалната си цел, която е осъществяване на спортната дейност на тая база. Но по този начин, по който е казано тук, това не е възможно. Като това трябва също да видим, да мислим за между първо и второ четене да се промени. Сега тук искам да кажа от отделните сега, например, от Министерството на образованието и науката е дошло едно предложение, с което да се прецизира определени уредби в проекта, които са свързани с спорта, който се осъществява във висшите учебни заведения. Тук, нали, също могат да се доизчислят някои неща, които са пропуснати. Сега, в този закон, за което казах, три административни области, има спортове, които аз, нали, не съм бил наясно, в които, примерно, ски бягане го няма в три административни области. Хокей на лед също го няма. И трябва да се види как, по какъв начин да има такива изключения, за да могат те да се лицензират. Другото, което е, че също в закона, така в дълбочина е разгледан случая с допинга, защото знаете, нали, за съжаление, точно с България се беше случило, сега с руснаците какво да се случва. Штангите също, да. Предложението е всъщност федерациите да не идва удара върху тях, защото отговорността на спортиста, който е хванат според тях, нали, което, нали, пак е въпрос на третиране, е лична. Значи той някой си е решил, ползвал е нещо, федерацията казват, ние по никакъв начин не сме виновни. Докато в сегашния вариант се казва, сега дали е правилно или не, те първо ще го обсъждане, се казва, нали, що ме е допуснато, значи както в казармата федерацията, що ме е станало нещо, федерацията е виновна за това. Другото предложение, което искат да бъде внесено, сега в момента парични премии се полагат на хората, които участват на Олимпиада, както отделните състезатели, така и техните лични треньори. Има много спортове, които са на много високо ниво, обаче те не са олимпийски. И от тук има предложение да могат да се премират и медалисти от световни европейски първенства, защото тези спортове просто нямат Олимпиада. Участие на Олимпиада. Нямат участие на Олимпиада. И от омбудсманът има едно предложение, което пак много така беше дискутирано върху него. Има такива игри за глухи Deaflympics. Нали, като за широката общественост това може би не е известно. Дали те да бъдат по същия начин равнопоставено премирани, както медалистите от другите олимпийски игри. Като имаше мнение, становище, аз, нали, трябва да се призная, че, нали, не съм никога тази информация чул, че първо на една така олимпиада участва 10 човека. Да, на последната олимпиада, да. Пара олимпийски един, 7 или 8 човека. И всъщност, да, от тези 7 или 8 човека, нали, премираш трима, докато ти само да минеш през квалификация, да стигнеш до една олимпиада, минаваш през стотици състезатели, които да отпаднат, най-накрая да стигнеш до едни финали в леката атлетика, да кажем, които имаш, тръгваш от осмина финали, че да стигнеш до финал, представете си колко спортисти участват и дали това е равнопоставено едното на другото, което, нали, според мен лично не е. Господин Александров, понеже времето общо взето ни притиска,
Кога се очаква второто четене на законопроекта и ще бъдат ли коригирани тези текстове, така че да са адекватни на практиката? Ще бъде, нали, това ще покаже времето, нали, върху всички ще се разсъждава. Ми предполагам, че до януари, до края бихме могли... Би трябвало да се приеме новия законопроект. Да, сега то пак и зависи, нали, но най-вероятно ще бъде гласувано. Не, накрая, накратко да обобщите за този законопроект. Кое е новото, което ще помогне на спорта в България? Ами да, е нова организация, което е използването на материално-техническата база да бъде позволено за повече години, защото една инвестиция в спорта, нейната възвръщаемост не може да сравни с другия бизнес, което, нали, пък ще помогне на повече. Това и със закона за концесиите също, още като гласувахме, беше споменано. Ще помогне на повече хора да се ангажират в спортната дейност, защото материално-техническата база всъщност е основата, върху която градим спорта. Сега може да има спорт, дето може да тръгнеш да тичаш по полето и да станеш нещо, но това е по-скоро изключение, отколкото правило. Високите спортни постижения искат съответно и висока така база с много високо качество, спортно-техническа база, която да бъде използвана. Добре, благодаря ви много за това участие и за вашия коментар за нашите зрители, тъй като това е последното ви участие за тази година. Желая ви от сърце хубава Коледа, хубава нова година и успешна 2018. Благодарим ви. Подобно. Да, весело посрещане на Рождество Христово и новогодишните празници. Да сте живи и здрави. Всичко добро желаем. Благодаря. Благодаря ви. Уважаеми зрители, благодаря и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, приятна вечер, довиждане, до утре.